И следващия въпрос, който ще разгледаме днес, има ли опасност да си влуша отношенията с роднини и семейство след регресия? Мога ли в регресия да науча за миналото с роднини, които ме мразят? За да отговорим да днешните въпроси, трябва да си припомним на първо място, че процеса на регресия не е безконтролно ровене в миналото и никой няма подобен достъп. Ние сме под наставничеството и ръководството на духовния ни водач и каквото той или тя прецени. Че е полезно да ни се разкрие, само това ще премине като информация. И разбира се, че това няма да е всичко и не изчерпва даден въпрос. Тази цензура, тази цетка, която поставя духовните водачи е в наш интерес. Те знаят много добре през какво минаваме в личния си живот и какво е нужно да ни бъде припомнено. Може да си представим помощта на водача като един прожектор, който ни осветява определени зони от духовното ни минало и те именно изплуват в съзнанието ни като сцени, усещания, образи от минали животи. Информацията за роднините понякога идва, макар и не в големи детайли, но като цяло има тенденция да не се показват. По-скоро са изключение случаите, когато имаме детайлна картина за кармата между нас и у нези, които сега ни създават най-много проблеми в живота. Друг е случая с партньори и близки, с които нямаме така напечени отношения. Информацията, която се дава тогава, не би могла да навреди по никакъв начин. Какви изводи можем все пак да си изведем, ако не ни се даде отговор на въпрос относно свекърва, бивш мъж, родител и други връзки, където има омраза, агресия, непоносимост? Когато духовният водач мълчи, Вероятността отговора да е по-тежък, отколкото ние бихме могли да понесем сега, е голяма. И в същото време, знаенето на тези стари факти биха попречили на опита да обърнем нова страница и да градим на чисто тези отношения. Вероятността ние самите да сме имали безотговорно и зловредно поведение в миналото е голяма и така да сме си създали омразата у сегашните роднини. Въпросът е какво може да сторим сега. Да разберем, че всеки със своето си темпо ще се умее да прости или поне да охладнеят страстите и болката, че всяка душа реагира на това, което помни подсъзнателно, дори в сегашния си живот, нищо лошо да не сте изторили. И ако вие сте по мъдрите в момента, ако вие сте по-зрелите, които виждат безплодността на враждата, приемете случващото се смирено и не спирайте да се молите, Бог да помага и на вас, и на отсрещната страна, да дойде успокоение за всички. Не можем да очакваме зрели реакции от незрели и невежи духове, независимо на колко години е физическото им тяло. Тоест, може да го гледате баща, вече възрастен или баба, дядо, а се държат още в интригите, в клюките и опитват да ви вредят, да се месят, да контролират и да властват. Не се обиждайте на това поведение. Не се наскърбявайте. Не го приемайте лично. Те са като деца, които не могат да надмогнат инфантилните си импулси да правят както си знаят, да си играят тяхната игра. Не вежи за последствията, не вежи за шанса, който провидението им е дало да станат ваши родители, за да подобрите чувствата помежду си. Важно е какво вие чувствате от ваша страна. Служете една здравословна дистанция – което ще рече не позволявайте твърде чести контакти, ако знаете, че там им е слабото място, че оттам са атаките. Бъдете разумни, подкрепящи, но с граници. Наблюдавайте и ще научите кога и как техните слабости се проявяват и опитвайте да ги предвидите, като избягвате тези ситуации. Пример мога да дам с телефонен разговор. Ако родител или роднина редовно ви източва енергията през дълги разговори, които вие позволявате, редуцирайте ги до няколко минути. Отварям скоба. Как? Като бъдете заети. Като не давате отговор на всяко обаждане. И ги привикнете да ви пращат съобщения, когато не сте успели да отговорите на позвъняването. Ако е важно, действително, те ще напишат в съобщение и ще можете веднага да им звъннете. И ще видите как за 3 минути човека ще се стреми да каже най-важното, но наистина най-важното. Дали е добре, здрав ли е, има ли нужда от нещо и няма да пилее времето с клюки и критики.